Да откъснем и една салатка. Биосалатка от градинката. Да си откъснем малко и зелен лук. За салатката. Биопроизводство. За яйцата по панагюрски ще си откъснем и чесънче. Аз обичам чесънче, нека са двечки. Здравейте, приятели! Аз съм Георги Минчев. Днес ще ви представя яйца по панагюрски и зелена салата. Нека започнем с яйцата. Да сложим водата да ври, защото ще ги направим туширани. Докато заври водата за яйцата, може да си направим зелената салатка. Пресна салатка от градината. Напълно био. Аз я късам, защото така остават полезните вещества вътре в салатата, докато когато се нареже, полезните сокове изтичат. За зелената салата съм приготвил и лук, също от моята градина, пресен и био. Режем си лука, добавям си лук към салатата. Ще преминем към овкусяване, след като сме подготвили вече яйцата. Така, за яйцата по панагюрски ни трябват кисело мляко, сирене, аз ги обичам с чесънче, пресно и магданоз. Така. В тази купа, която е киселото мляко, ще си направим сместа за яйцата. Взимаме си сиренцето, отрязваме си 100 грама, начупваме си го при киселото мляко, останалото сирене си прибираме. След като сме добавили сиренето към киселото мляко, взимаме си виличка и си го разбъркваме. След като го разбъркаме, взимаме пресното чесънче. Нарязваме си чесънчето на ситно, като не го повтаряме, защото отново биха изтекли соковете, които по принцип ще се запазят в чесънчето. Така. Добавяме го към сместа от кисело мляко и сирене. И отново разбъркваме. Така, сега дойде реда за магданоза. Отново режем магданоза, без да го повтаряме, за да не му изтекат полезните вещества и сокове. Добавяме си към сместа от кисело мляко
сирене и чесън и отново си го разбърквам. Сместа ни е готова. Сега водата започна да ври. Добавяме оцет към водата. Добавяме и сол. Яйцата са напълно домашни. Водата ни е готова. И следите за времето, между 3 и 4 минути са готови за вадене. Като се поширят яйцата, аз ще се за салата. И олио. Може и без олио. Сладжички най-гористо, най-лесно. Яйцата са готови. За нашите яйца по панагюрски ще ни трябва и олио с червен пипер. Червеният пипер е домашен. Виждате разликата в пипера. Сместа. Продължаваме към клепването на чинията. Чиния е готова. Ето ги нашите яйца. Ето яйчицата са с перфектен течен шълтък. Беше ми приятно. До нови срещи!